Вече и други, и други рудници, други галерии почнали вече експлоатацията и нямаше такива специалисти, техници и мен ми взимаха вече като начална смяна, да бъде смяна, не да бъде работа, да бъде смяна. И така, вече в експлоатацията, като заведох мене, като заместен началник, като началник участък, от 58-ма година, май месец, до 65-та година, август месец, работих в Малко Търново. Вече от 65-та година, тъй като си построих в Бургас апартамент и се преместих на работа в Мина Росен. Пак Бургас и мен и същото предприятие са прехвърлили. На Мина Росен, това е рудник Червено знаме, работих 3 години, след което беше много тежък рудника и ми идваше много далеко. Имаше нужда за човек като мен, началник смяна за рудник Върли Бряг. И оттам ме изискаха и ме прехвърлиха на Върли Бряг. На Върли Бряг работих 8 години. Пак като заведох смяна. Да, и после ли беше чужбина вече? Да. По-накратко ще кажа, работих 8 години, след което идва там този секретар на партията, искаше да отидем да видим кариерата. Отидем и видяхме кариерата на Черноморец, което действително имаше много хубав граници, което ставаше износ за ГФР-то. И отидахме там, разгледахме кариерата и той вика накрая, аз обясних как трябва да стане, какво трябва да се направи с разкритките, с всичкото. И оттам да се започне вече с сонди отгоре и отдолу, за да може да се гърми с малко здрив или с барут сам, за да се запази. Да се запази скалата. И там с разни вече хидроцепители, с едни камацута имаше, които да издърпваме. Големи, по 2 кубика, по 3 кубика блокове, които да са пращат за гефенето. Това иска, не иска да бъде начекал. И така ми оставиха 2 години на кариерата секретаря на партията. Каза, вика, ние тук ще работиш, защото действително не вървяше работа на тази кариера. След това се премести, когато реших да напускам и те ме освободиха, защото така беше и оговорката за 2 години да си отида в рудник. Обаче аз не отида вече в Медимини, отида в Минстрой. Целта за да отида в Минстрой, защото Минстрой също е, това са мини, които мини се строят, шахти се строят, армировки за всичко. Всеки техник трябва да знае къде, как трябва да свърши армировка, за да оказва помощ на самите работници, които работят. И там работих 2 години в Минстрой, откъдето вече ме изпратиха за Африка, Тунис. В Тунис бехме в град Матара, там обектът ни беше на село Джалта, се казва. Там удълбахме шахта около 300 метра и около 800 метра пуснаме един тръбърбан, който стигнахме в едни стари тяхни работи, които са били пропаднали. С няколко човека ние възстановихме тяхните стари работи, позакрепиме, шинирахме. И така, фактически 83-та година не ни дадаха повече обект. И се върнахте. Не ни дадаха повече обекти. Даже си спомням, че тогава имахме обекти, и имаме договор за 4 години и направихме 2 години и свършим обекти. Идваше даже тогава министър на външната работа Петър Младенов беше дойде там за тези обекти да видим да ги вземем, обаче не ги дадаха и ние се върнахме обратно. И като се върнах фактически аз... Още малко се поработим и пенсия. Отново, това беше 83-та година, отново се върнах на Мина Росен, на рудник Червено знаме, където работи включително до края на 85-та година и 86-та година излязах в пенсия и до днес.